Право на глас във Великотърновска община имат малко над 72 000 избиратели. Безпроблемно започна гласуването във всички секции. Въпреки третите поред избори за годината, търновци излязоха мотивирани до урните, за да дадат своя глас за по-добро бъдеще. Ще направя два избора. Основно ще гласувам за реформи в правната сфера, в модернизация на администрацията, дигитализация. Същевременно и за стабилност. Необходимо е правителство, защото в момента България е в тежка ситуация, икономическа, социална и всяка. Искаме да сме една съвременна европейска държава и децата ни да могат да са конкурентни с другите държави. В момента хора на 90 години отиват в космоса, а ние се чудим как да помагаме на родителите си. Мисля, че това не е европейска държава. По-малка корупция. Това е основно, което би подобрило нещата. Всичко друго си имаме в България, а само имаме много корупция. Проблеми с машинното гласуване все още срещат част от избирателите. Някои срещат затруднения с машината, въпреки че имаме и по-възрастни избиратели, които се оправят абсолютно нормално и много експедитивно. Затруднението е да намерят къде е техния кандидат в списъка, това най-вече. Преброяването на 100% от разписките от машинният вот от изборите днес не притеснява членовете на секционните избирателни комисии, коментират председатели. Това не ни притеснява, защото на всички предишни избори преди машинното гласуване сме броили всичко. Обаче ме притеснява, че може до вечера в районната избирателна комисия да почакаме доста повече от обикновено. Защото броенето е свързано с транспорта, който ако се забави съответно става и по-дълъг самия процес на отчитане на резултатите. Обаче ние сме подготвени за това психически. Очакванията на членовете на секционните избирателни комисии са около 50% от избирателите по списък да упражнят своя вот до краят на изборния ден.